Не знам, брат. Уж си избрах това, но аз пак ще взема. Не взех буста. Мама, пака. Мале, този мотор как не се дига назад на този много готин мотор, бе. Ама то стане, че си по-бърз. Сега ще видим. Времето ще покаже, брат. Евил, майката. И аз си взех от буста за това. Дея. Ето това си иска по черните пътища. За малко в моста и... Евил. Това е готина писта, мисля, Това че. вече го мразя. Колко обиколки е? 2? Не знам, Две ли? може... Да, май да. Може да е най-трудното Мале, човек, обаче аз... включи ми се first person. Виж тези бъгове, така в предишния клип беше ли станало? Как го- Колко предишния мисля, че? Деца беше включил first person, не? Да, бе, сега пак се включи. От така са. Не знам, чакай, че... Знаеш ли, Аз искаш ли дървото. така един виц? Не, А, не. скажа ме разсейваш, аз знам. Не, този виц е много смешен, често така. Мале, този е супер готин мотор, само да се презима сполучливо. А така! Марика седнала да плаче на... Баща на Марика е изпратил да купи една красица едва Да от не е някакъв с глупости само. Не. И изява ги по пътя, защото била много гладна и седнала да плаче на една ръка. След 15 минути дошъл учителя по физическо и е питал Марики, що плачеш, бе? Ами, господин, изпуснах си красавица тук в реката. И господин се съвляка, нали, и влязал да търси. След 20 минути дошла и учителката и е питала Марики, що плачеш, бе? Ми изпуснах си тук двата домата, госпожа. И та се вляка, че се го е влязла. И след 10 минути и Еляне, Дай. и след 10 минути се чу, Марики намери си домата, Марики намери си красавица. Схвана ли го? Аз не те слушах. А? Не те слушах аз. Да, затова се бусна. Аз не съм се буснал, бе. Какво ти става? Това е много тъпо, че може да ми вземеш от бус. Това сега ще... Мале, ние още една обиколка ли не сме направили, бе? Верно е. Ужас. Това е дълго доста. По принцип не е лоша писта, интересно е. Не е лоша, е добра сега. Мисля, всичко е бомба, а? Бомба са закъсните, брат. Този много ме кефи мотор, човек, как изглежда. Я Ей, те вземем, брат. ай, Аз между другото винаги е така правя. Мисля, чакам те, нали... майка му да я паднах, вече няма мога да взема. Тире. Да чукна на дърво, аз още не съм паднал. Иляй, мога да ти разкажа един виц. Не ми трябва твоите тъпи вицове. Добре, кажи ми, до сега един виц, да съм се разказал, не те ли е разсмял? Не, защото не съм те слушал. Ти не си ме слушал. Защото... Защо? Така. Ама защо? Защото ми ги разкажеш по време на състезание. На състезание. Ама аз имам една цел, не е ли разбра? Знам я твоята цел. Парата, ако хвана. Ама не. Така. Брум, брум. Виждам те как скача там. Еми, найс. Брат, ти само заради това качаш мотор може да минеш, иначе никакъв шанс. По принцип на No тоя... chance. На то му беше, мисля, че по-малко acceleration или бързината ни му беше по-малка, не знам обаче едно от двете. Да, обаче no chance. Това е, ти не можеш да караш, човек. Добре, обаче аз се предсаках. Идам! Какво стана, бе? Паси! Как се правих? Майката, мамо, дай ба. Как ме спират те с работи тук? Само заради тях можеш да ме вземеш. Само И заради то тях. и ме спряха, така че нямаш оправдания. Да. Това вече е нереално. Това е банално. Ти вече не можеш да си го обясним никога при живота. Често така. Човек, аз никъде не съм паднал. Брат, аз като цялата виждам, бе, човек. Ти може да ме виждаш, ама... Чакай,
Знаеш къде кеф, че винаги така, като играе второ за реванш, винаги там бива. По някой път и тази имам. Ето. Добре, пред мен е финиша. Ми нормално, брат. И чакаме, изчакаме. Ти си зад мене, бе, човек. Това е за те пич. Ужас. Аз си гледах назад и финишираха. Бате, виж, гледаш ме. Да. Това е Ляне за тебе. А? Ужас. Дай! Искаш ли сега да виж? Така сега сме. Да, но паднеш и да не финишираш. Чакай сега ще виж. Въй! О, бог! DNF ли си, бе? Айде, бе, време вече пак за едно реваншче с BOMP. То само реванш ще играме напоследък. Мале, какви си те с мотори, бе? Добре, обаче, знаеш кое е смешното, човек? Че дори и да играем реванш, аз да взимам. О, аз избирам този трепач. О, значи да взимам. Значи още от тук ме подсигури на победата. Нали? Ти бати ли избра, бе? Да. По принцип батито е малко по-мощно от моят мотор, само че моя има много голяма acceleration. А твой мотор какъв е? Я се знам. Сега гледай какво сега направо. Вече... ти лут ли се, бе? Човек, моля, може да се дига на зана ли, бе? Брат, не знам, обаче, честно ти казвам, това е интересно. Добре, за какво ме буташ? Добре, моят мотор е пълна бангия. Иляне, дай да играем така с цигански номера. Аре да видим докъде ще стигнем с тези цигански номера, хай. Да видим какво ще е първи. Чуля? Добре. А? Доста интересно изглежда пистата. Да, бе, но някакви гуми, муми, такива работи. Може те глупости. Представи след 40 години и ти да имаш една такава писта, човек и да си караш и да си джиткаш твоето моторче. Да. Това ще е... Не знам. Това няма ли е епик? Епик ще е. И само маканеш, аз падам от пистата и умирам. Остава тука, бе. А? Ще остана, бе? Ко правим, бе? Тука, знаеш ли на къде трябва да се ходи? Да. Защото я знам. Да. Как знаеш на къде трябва да се ходи? Да. Защото я знам. Я те взимам тук. Ужас, къде си чака. Нищо се кара. Това е заради тъпто мотор. Обаче моят мотор много трудно се дига назад, даже и не може. Добре, тук сега на къде? Ужас. О, ти ужас. Тук сега в тунел влизам. Абе, интересно е направена писата. Да, бе, добра се, няма спор. Той е добра, ма за те, за професионалисти ли? За професионалисти. Като мен. Кришиш. Мислиш ли, че не идвам, идвам. Как? Виждаш ли ме как излизам, Виждам те. Направо кърти мрак. Пич. Пак ли ще завърша втори, бе? Какво става днеска, бе? То всеки път, бе, защо само днеска? На минутата взех, доколкото си спомням, на двица си даме. И то ти ма буташ и даже. Играеш и по циганското, ма. Айде да финиша точно пред мен. Не финишира. От ти финишира, бе, майл. Защото беше точно ти си зад мен. Сега ще финишираш и ти. Айде кът пичуете. Вас. Хора, това ще бъде този клип, пак ви хареса, коментари, споделите, лайкайте в описанието, че има канала на BOMP и аз бях Иван Спринт и чао. Чао.